Преди 2 месеца си купувам тази прахосмокачка Dream H12 Pro. Подочистачката е много хубава, много добре работи, обаче тя имаше проблем. Резервуарчето за чистата вода, като го обърнете да се пълни и тече. Тази прахосмокачка съм е купил от Алеоп. А пък това видео, което видяхте преди малко, че капи там резервуарчето, им го пратих на текст, за да видят, че имам проблем. И те се съгласиха, че има проблем. Веднага изпратиха кола на Speedy да ми решава проблема. Взеха прахосмокачката цялата в комплект. И след почти 1 месец ми я върнаха. И ще видите резултата от ремонта. Да, това е резервуарчето на прахосмокачката след ремонта. Сега ще го изтрия хубаво. Да се надяваме, че се вижда достатъчно добре. Даже ще го подсуша с хартия. Да, всичко е ремонтирано, никакви проблеми няма. Така са го ремонтирали, че не са го и пипнали. Господа експертите от сервиза. Да. Ето. Сигурно не се вижда добре. Или се вижда, вижда се. Тече си. Ама няма нищо да е. Аз пак ще го подсуша. Пак ще го обърна. И пак ще си тече. Не е много. Не е като водопад. Какво да кажа? Български сервис. Български експерти. Добре, че не ремонтират ядрени реактори.